Да. Сега на последната сме. Виж, цеци, виж отдоле какво прави, къде викаш ти от таската, виж? От душник. От душник. От душник. Давай, давай, давай! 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 Давай, газ! Прави сега. Ма той е седело некъде на влага, бе. На влага станата седи. Тъна се, да се не окаляш. Мога. За какво мога? Ти правиш клип? Правя. А карай диагонално, къде забиваш тази броня?